салон Вени, от името на тези прекрасни модели, които работиха с нас много дълго време, за да ви представим нашите 25 години по този начин. Надявам се да са ви харесали, да са ви доставили огромно удоволствие, да са ви вдъхновили и по този начин и вие да приемате вашите професии. За мен тези 25 години наистина много бързо извървяха, но аз си мисля, че в тях успях да създам една прекрасна школа, която създава много добри фризьори, много талантливи фризьори. И в последните години имах възможност да работя изключително в творчески план, а това ме прави изключително щастлива. Много благодаря за вашите аплодисменти, благодаря за това, че днес сте мои гости. Каня ви да изпиеме по чаша шампанско и да отпразнуваме този юбилей. Бени? Невероятен спектакъл. За мен беше изключително удоволствие да ви наблюдавам. Сигурен съм, че също така е било невероятно удоволствие за хората, които са тук. Аз искам да ти благодаря за съвместната работа, която имаме с теб, с Мими, с вашите салони.